Трябва да избереш спокойствието. То не се намира, то се избира. Където и да отидеш по света, няма да си спокоен, ако не избереш вътре в теб спокойствието. А как да избереш спокойствие? Като пренебрегнеш това, което не можеш да контролираш. Като махнеш от себе си всичко, което те натоварва и освободиш място за нещо ново, което те зарежда. Като спреш да раздаваш енергията си за неща, които не заслужават твоето внимание. Избери спокойствието. Избери да си спокоен, като подредиш мислите си. Спокойствие не се намира. Спокойствие се избира. Затова бъди спокоен. Тук бъди спокоен. Там, където и да отидеш, бъди спокоен. Когато бъдеш с правилната нагласа и начин на мислене. Намо Будая.